ето отново с въпросите ви, скъпи приятели. Въпрос свързан с преминаването на Хамилтън във Ферари. Тази тема сме коментирали, но въпросът е останал, може би, в страни, но всъщност не е загубил по никакъв начин своята актуалност. Въпросът е дали след преминаването си във Ферари Льюис Хамилтън ще получи статут на първи пилот, до каква степен промените ще повлияят на Шарл Люклер и в каква посока. Значи няма абсолютно никаква индикация, че преминаването на Льюис Хамилтън в Ферари е свързано с получаването на статут на първи пилот. Въпроси свързани с евентуалната промяна в атмосферата на екипа. Със сигурност ще бъде много интересно това сътрудничество, тази съвместна работа между Льюис Хамилтън и Шарл Люклер. Люклер вече има утвърдени позиции в отбора. Има, как да кажа, познание от гледна точка на екипа за това как той работи, какви качества има, какво може да постигне, когато, да речем, те направят определено ниво на представяне на автомобила. Идването на Хамилтън със сигурност ще бъде, особено в началото, много позитивен сигнал за екипа, защото Люклер е бърз, Люклер е силен, но в крайна сметка идва един 7-кратен световен шампион, който има по-различен начин на работа, който има по-различен опит и чието съвети, чието начин на комуникация се различават от това, което те познават в момента. Сега, особено ако автомобилът до година още е една стъпка напред и е по-добър, нали, самото идване на Хамилтън според мен ще даде допълнителна енергия на всичко това. Сега Люклер как точно ще реагира и по какъв начин той ще се представи прямо Хамилтън е много интересно, защото той би могъл да използва този допълнителен подем в работата на целия отбор и да стане още по-силен, естествено, дори да започне да побеждава, използвайки точно тази енергия, която идва от другия пилот, да стане и да почне да го побеждава. Това е вариант. Дали това ще се случи, предстои да видим. Дали обаче постепенно Хамилтън няма да успее да организира и да поведе целия отбор напред, също е един безкрайно интересен въпрос. Просто сега много се говори за това как Ферари биха развили колата си ли спрямо начина на каране на единия, на другия. Според мен това също е интересен въпрос, но това вече ще говорим за колата за 26-та година, евентуално 27-ма и нататък, защото те преди това всъщност нямат никаква обратна връзка, никаква индикация за точния начин, за точните желания, които Хамилтън ще има към изграждането, към развитието на колата, както беше в Мерцедес в последните години, нещо, което те не изпълниха и заради което според мен в някакъв процент бе взето решението на Льюис да напусне. Така че много интересна ситуацията, чисто така предварително, като предпоставки, няма никаква гаранция, че Льюис ще бъде първи пилот. Сега, не знаем какъв е бил и частния разговор, който той е имал с Елкън при приемането на офертата, дали няма подобно нещо. На времето си спомням, преди много-много години, нали, Нелсън Пике, когато премина от Брабан в Уилямс, той имаше разговор с Франк Уилямс, че ще бъде първи пилот. Франк катастрофира и съответно, когато това не беше разписано никъде черно на бяло, нали, хора като Питър Уиндзор, които тогава водеха отбора, въобще не се съобразиха с подобна оговорка и Нелсън изобщо нямаше приоритет такъв, какъвто си беше договорил устно. Сега, дали нещо подобно ще има във Ферари, трудно е да се каже. Връзките на Льюис, примерно с Фредерик Васьор, са много дългогодишни и смята се, че те биха могли по някакъв начин също да повлияят. Но колко да повлияят при положение, че Люклер пък от друга страна също има вече една изградена прекрасна комуникация. До него е Никола Тот. Това също не бива да се забравя, който има изключително важна роля в, как да кажа, в така цялата Ферари академия, в цялостното развитие на пилотите на Ферари, нали, самото му гражданство и пряка връзка с принца Обе също могат да играят роля. Не знае, наистина е много интересно какво ще се случи между двамата, по какъв начин техните взаимоотношения между тях съществува. Уважение, поне видимо в момента,
Как това ще се развие в бъдеще, предстои да видим. Но ще има и вероятно доста трудни моменти в стратегически план, особено ако Ферари са в формата да се борят или поне да застрашат много по-сериозно Red Bull, отколкото да речем през последните две години. Да видим, много любопитна тема и тя според мен няма изобщо да заглъхне през цялата 24-та година, а ще бъде в центъра на вниманието в началото на 25-та. Но затваряйки въпроса, не, нищо конкретно няма предварително като заявка за специален приоритет на Льюис Хамилтън в Ферари. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.